едно бързичко видео, пак за тези от вас, които биха искали да си построят техни си домове. Значи тук имаме два парцела по 500 квадрата. С парцели са, строи се на тях. 500 квадрата е единия, един до друг са двата, може да бъдат взети един до друг. От тук на Тригли има долу хубав плаж, това е Созополи между другото наблизо. Там е Созополи, така че може да се построят. Естествено, както знаете, ние имаме възможност да помагаме и в документите, и в самия строеж. Между другото, днес се запознах с един местен строител, който предлага много хубави къщи от този тип с сглобяемите, но са много интересни, много хубави, скоро ще ви ги покажа. Така че, това са двете места, ще ги публикувам и тях и ще напиша и ценичките по-късничко. Чао за сега. Това е место на около 500 метра съм тук от тези двата парцела, за които говорих преди малко. Всъщност тези парцели са в ето тази част на Созополи, която е в регулация. И тя тепърва тук се извършват, ето вижте какви хубави вили, тук е тротуари, защото тук тепърва го облагородяват. Ето включително там на около 500 метра от тук. Вижте сега, тук всичко се оправя, облагородяват много, плажа гледам, че са го разширили. Там е комплекса на Созополи, там вижда се. Та всъщност тези двата парцела, за които говоря, които са парцели за строеж, всичко както трябва документи, те са на около 500 метра, тук по улицата нагоре. Аз понеже малко бързам и затова и сигурно бързичко движа и телефона. Ама така, ето от тук стигаме по тази алея, стигаме до Созополи. От тук там, където ме чака Йота, от тук пък нагоре на 500 метра са двата парцела, които строят. Пак повтарям, това е район, в който всички имоти са в регулация и тук те първа ще се развива този район, защото той хем е извън града, хем има право на строеж и инфраструктура се развива. Ето тук се и вижда. Те днеска, сега го виждам даже как са го напреднали доста, защото тази година го започнаха да правят този ремонт. Така че на 500 метра от тук два парцела по 500 квадрата всеки, утре почва да строи. Така че ще пиша повече информация после. Чао!